Александър Ненков, народен представител от ГЕРБ, и Иван Иванов, народен представител от БСП, ни гостуват. Добре дошли, господа. Здравейте. Ще говорим за вота на недоверие, обсъждането днес на 29-тия гласуването. 4 часа обсъждане с много аргументи политически. Преди да започнем обаче един бърз коментар на вас като народни представители за този случай с уличените в шпионаж руски дипломати. Има ли напрежение, което трябва да тълкуваме под някаква форма за застрашаващо национален интерес на България, тъй като знаем, че България има съвместни проекти с Русия в сферата на икономиката, на енергетиката, и е важно вашето мнение. Господина. За мен лично е изненада, особено в такъв динамичен момент, в който се изгражда газовата връзка между Русия, Турция, България и Европа, която така наречен Балкански поток. Свидетели сме как само преди седмица премиера Борисов беше в Турция заедно с руския президент. Към днескашна дата откриваме още руски шпиони. Надявам се това нещо да не осложни нашите отношения между България и Русия. Разбира се. Двата казуса да са реални в... Аз мисля, че винаги такива неща са свързани помежду си, така че едва ли... Само съмнение или имате някаква информация? Аз лично към днескашната дата съмнение, тъй като имаме само информация, която е изтекла от прокуратурата, т.е. официалното съобщение към външно министерство, но да се надяваме, че няма по никакъв начин да навреди на нашите двустранни отношения, които и без това, поради санкциите, които са наложени на Русия, към днескашна дата има прехвърчените скри от време на време. Спомнете си Южен поток, в случай под външен натиск. Надявам се това да не е поредната ситуация, която възникне. Казвате се, имате опасения. Да. Не, вижте, всяка една държава има своят суверенитет и тя трябва да го пази на всяка цена. Това е работата и на службите. Не трябва да се смесват енергийните проекти с това, че има в този случай двама души, които прокуратурата изнася данни, че са изнасяли информация. И то, разбира се, ако приемем, че това има работата, особено на хора, които са зад граница и мисия, въпросът е чувствителността и каква информация са изнасяли, защото тук е разковничето. Ние, естествено, няма как да знаем, тъй като не разполагаме с цялата информация. Ние запознали сме. Може да влуши отношенията, ако се докаже, защото това все още... Абсолютно съм убеден, че това не би трябвало и няма причина да считаме, че може да развали отношенията, защото едното е икономически, геостратегически интереси в енергетиката или в икономиката. Другото е въпрос вече на информация и каква е чувствителността на тази информация и дали е редно да бъде изнасена по този начин. Това е въпрос. Темата на седмица практически вота. Чухме днес госпожа Корнелия Нинова казва риск е това управление за България. 500 хиляди човека в състояние воден режим от ГЕРБ опровергавате. Какво като аргументи най-конкретно бихте извадили пред скоби като най-важни? Най-важното е това, което го усещат гражданите на гърба си, именно липсата на най-елементарни комунални условия, именно доставката на вода, което се случва в Перник, което се случи преди нова година в Ловеч, в Плевен, което се случва така откъсъчно и в Шумен, откъдето съм народен представител, където аз считам, че не предстои водна криза, която е в момента. Случващо с тези отпадъци, които постоянно се намират от прокуратурата. И онзи ден намериха нови количества, техния произход, защо пристига тук. Изобщо цялата политика на правителството в посоката опазване на околната среда и водния сектор. Днеска се говори много по тази тема, изнесаха се много факти, включително... По които спориш обаче фактите? Спориш се, но така за мен е най-заблично. Беше накрая изказването и на новия екологичен министър господин Димитров, който наистина рисува апокалиптична картина, и аз дори от трибуната призвах главния прокурор да се занимава. Той говореше за кражби на вода, за цели отклонения от водопроводи, за да се захранват без пари. Да чуем господин Ненков да се включи в разговора. Сега, разбира се, всеки толкова, всяко едно изказване по различен начин, зависимост как на него му е изгодно. Това, което министъра на екологията каза, начерта всъщност проблемите на сектора и колко е тънък баланса между това... Апокалиптични ли са те, според вас? Не. Вижте, не трябва по никакъв начин да плашим хората. Това не е нашата задача. Това е работа, очевидно, на опозицията. И аз винаги съм казвал, ако повода за вота на недоверие беше ситуацията и кризата в Перник, и това, че има хора, които безхаберно си върши работата, и тук няма спор, изобщо никой не отрича това нещо, те трябва да си понесат цялата отговорност, то проблемите пред целия сектор, изобщо екология, са наистина сериозни. Когато говорим за зелени политики, за милиарди инвестиции в ВИК мрежата, тук по-скоро е необходим някакъв по-глобален прочит и по-търсен на някакъв консенсус, защото става въпрос за милиарди, които ние трябва да ги намерим в следващите години, тъй като европейското финансиране не е достатъчно, то е примерно
повече от 20-30%, няма как да покрият тези разходи. И ние трябва да кажем пред обществото и да постигнем съгласие откъде тези, за сметка на какво тези инвестиции ще бъдат наляти в примерно подобряването на ВИК мрежата. Но апокалиптични картини няма, защото няма как да има. Проблемите са от много години насам. Движиме се по някакъв път. Имаме начертана реформа, по която се движиме. И само едно изречение, разбира се, и колегата да вземе отношение. Вижте какво става след ситуацията в Перник. Софианци солидарни към Перник. Концесионера на Софийска вода солидарни с Перник, не са длъжни да го правят това, което правят. Камерата на строители, бизнесът, всички се обединяват около това как, по какъв начин да се помогне на хората в Перник, а ние всъщност днес няколко часа, с цялото ми уважение към мотивите на колегите, дебатираме и се опитаме да решим една криза, с това да вкараме държавата в друга криза, да я вкараме в политическа такава, която по никакъв начин няма да оправи този нито сектор, нито ситуацията в Перник. Държавата е политическа криза, защото слушащо в момента е отражение и резултат от една 10 годишна политика без липса на всяки приоритети и работа на парче. Гасят се пожари, това, което говорите в момента, това е гасение на пожар. Защо 10 години не се вземаха никакви мерки? Защо не се направи така наречената водна реформа? Знае, че Европейския съюз иска срещу нас даването на пари срещу реформи. Никакви реформи. Трябваше да се изпразни язовира и то по криминален начин в Перник, за да стигне до тук. Изпразват се много други язовири. Не е само този в Перник. Ситуацията е изключително критична. И днеска се каза, и вие го признавате самия, това е живото отражение на една недалновидна политика в този сектор. Да не говоря за останалите, защото днеска се засегнаха и те. Аз съм го казал много пъти, той е факт, не знам дали ще го отречете. ВИК дружества са превърнати в партийни клубове и партийни касички. Работи се абсолютно без никаква цел. Пари се дават на калпак, ако някой симпатичен, например, е на Министерски съвет с тези решения. Изобщо никакви инвестиции в този сектор. Днеска екологичният министър го каза самия, че опасността ВИК дружества да не усвоят тези пари изключително голяма. Той каза, да, свърших работа като министър. Подписахме договор, но тези дружества са в тежко състояние, те не могат да вземат тези пари, защото не могат да ги съфинансират. Да. Той дори каза, че има дружества, които не заслужават да вземат пари. Това означава обричане на десетки, на стотици хиляди хора отново без вода. Това, за което говорите и двамата за сега е по същество техническата материя, но сега ще питам и малко за политическата игра. Как е баланса на силите и дали сметките ще излязат? Едно изречение по темата, тъй като колегата навлезе изобщо в същината на реформата. Реформата е, няма такава, отсъства реформа. Реформата е, мога да кажа, 90% изградена. Това са асоциациите по ВИК, това са операторите по ВИК, консолидирането на област, една цена. Всичко това нещо извървян път. Пускай, че има, които не са консолидирани. Може да се изкажа, аз ставам така социално разбежда, да се изкажете. Искам да кажа, и това преди малко споменах. Реформата извървява своят път. Сега остава най-големия проблем как да се финансира тази реформа, разбирате ли? Иначе законодателно, нормативно, обединението между общини и държава, това е извършено. Да, бавно се случва, защото е много труден процес, факт. Но сега предстои най-големия проблем. Финансирането. Нямаме друг казус. Обвинението, че ВИК се превръща в партийни касички, това беше обвинение към ГЕРБ. Понеже дават пример често за Шумен, шефа на ВИК Шумен го е назначавал колегите от БСП. Сега, нали, да не влизаме в тази напротив, тематика, може да е много добър експерт. Назначение преди няколко месеца от вашето правителство. Аз говоря за преките, които бяха назначени от вас. Представяте ли сега да влезе сега в тази... Този да е най-хубавия, дори да е в четене, но той не може да оправи нищо. Какво като е назначен от ГЕРБ? Естествено, че е назначен от ГЕРБ. Ние управляваме. Има и много хора, които са... 10 години вие ги назначавате. Има много хора. Извинявайте, но много елементаризираме дебата. Да не влезем в казуистика, защото сега кой е назначил? Ама съжаление, явно е системен проблем. Той е част от проблема. Ама някой да казва, господин Иванов, че в Перник някой си е свършил работата и нещата са прекрасни. Напротив, там има наши хора, които не трябва да се стират до там. Господин, те трябва да поемат своята отговорност. Най-добре да се подари оставка. Ама не трябва да се делиме на БСП, ГЕРБ, може ли човек или не може. Какво ще стане с този вот на недоверие? За сега БСП и ДПС единствени са казали, че го подкрепят със сигурност. Атака изчаква даже супрек към социалистите, защо не ни поканихте официално и така нататък. Вие правили ли сте калкулация дали ще излезат тези 121 сега практически? Имате ли шанс? Или... Защото има обвинение, че пък иначе е пиар ход, който е консолидация вътрешна. И няма как да стане. Резултат, каква е сметката? Резултатите от вота трябва да гледаме две направления. Първо, резултатите, които се постигнаха още преди неговото гласуване, именно проверките на прокуратурата, задържането на министър. Това е всичко в резултат на това, което ние изнесеме като данни.
Какво се случи в зала е сериозно под въпрос. Дори колегите от ГЕРБ не трябва да бъдат толкова спокойни, защото към днескашна дата нито от Атака, нито от Воля имаме категорично заявено тяхно поведение по време на гласуването. Атака не се прави. Те бяха официално поканени на тази консултация, на която се явиха и ДПС, явиха се и Воля, не се явиха единствено Атака. Т.е. независимите, всички останали се явиха, водиха се разговори, чухме добри анонси от Воля. Очакваме тяхното решение, което трябваше да бъде в сряда произнесено. Днеска дори по време на дебатите от Атака не заявиха категорично, че няма да ни подкрепят. Така че нещата са сериозно под въпроси. Аз мисля, че ако здравия разум надделее и наистина се оцени сложната ситуация, че това правителство не се справя с проблемите в ВиК сектора, в частност, какъвто е този вод, вода ще мине. Господин Ненков? Когато говорим за здрав разум, пак преди малко споменах, не може да решим една криза с създаването на много по-голяма криза. Разбира се, сложността, парламентаризма, историческия план, трябва да подходим внимателно към всеки доверие. Вие водили ли сте разговори, примерно с Воля, с Атака? Имате ли някаква информация, свързана с тяхното решение? Не сме водили разговори, но аз вярвам, че извън коалицията Обединени патриоти и ГЕРБ има достатъчно други разумни хора, дори и от Атака, и от Воля, които съзнават, че вкарването в политическа криза държавата, създаването на ново служебно правителство, въртележката на ротацията на мандатите, това ще отнеме няколко месеца. Нито Перник ще чака няколко месеца, нито другите проблеми, пред които... Това ще забави ли процеса по реформиране на водния сектор? Една подобна криза. Не. Сега, ако го кажа, да, че ще забави, ще е прекалено популистко. Да. Водния сектор и реформата в него изисква още много правителства напреде да положат доста усилия, за да може да стигнем до някакви европейски стойности. Е това, което единственото, което за мен е важно, се каже, тъй като колегите от БСП много често преекспонират темата с това, че те са алтернатива. По принцип да, те са алтернатива, но са лоша алтернатива. И аз съм сигурен, че те няма как да бъдат, да допринесат за нещо по-добро, защото хората са го видяли в миналото. А вота на недоверие няма да е в сряда. Вота на недоверие беше преди два месеца, когато имаше национални избори и хората показаха дали препознават във ваше лице някаква алтернатива на сегашното управление. Сергей Станишев беше онзи ден, мисля, че тук на това място. Той каза, БСП трябва да се превърне в алтернатива. Едно е да си опозиция така остра и друго е да предлагаш решения. Алтернатива ли са действителни? Разбира се, че сме алтернатива. На първо место няма друга опозиционна партия в момента в този парламент от БСП. ДПС, тяхното поведение често пъти е продиктувано от необходимостта да се прокарат решения, които на кабинет са важни, например, Борисов. И топката се върне обратно на ГЕРБ, те кажат, не, вота мина и дойде при вас. Вие с ДПС бихте ли управлявали? Не, не искаме да се проведат предсрочни избори. Ние такъв момент изобщо не го поставяме. Тоест с ДПС не бихте и на предсрочни управлявали, защото пак може да се получи същи резултат. Само да я припомня, че преди миналата година ние направихме тази наша така наречена визия за България, която представихме на цялата страна. Има достатъчно управленски решения вътре, които са реално приложими, които могат да се осъществят и които са извадени от контекста на нуждите на гражданите. Този вот на недоверие също и оттам. Ако бяхте прочели за екология и ако бяхте прочели внимателно мотивите на вота, господин Ненков, ако вие и колегите бяхте прочели внимателно мотивите на вота, там са предложени и съответните решения в тези проблемни сектори. С цялото ми уважение, прочел съм много внимателно и съм уважил вашия труд. Може да ме обидите. Нашия труд е работен от специалисти. Вие видяхте, че бяха поканени и за Воля. Вие имате ли мнозинство в парламента? Чувствате си, че има мнозинство? Защото това беше теза на господин Марешки, че няма такова оперативно мнозинство. Сега като ви питаме, вие казвате, не сме водили разговор, но Воля бяха част от мнозинството. Сега с някаква плаваща позиция. Спокойни ли сте? Господин Иванов каза, че не трябва да сте принцип, спокойни. Да, разбира се, чисто математически може би няма мнозинство необходимо, което в парламента да работи постоянно, да. Но имайте предвид, че колегите от Атака гласуват много често законопроектите, които ние сме предложили. Това, че те имат вътрешен проблем с Обединени патриоти и се така разминават техните разбирания как да продължат заедно, това означава, че колегите от Атака не подкрепят това правителство. Даже днеска изказването на колегата Шопов беше в подкрепа на това, че в момента избори абсолютно никой. Даже не съм много сигурен, че колегите от БСП искат да правят предсрочни избори. Това е според мен една мантра, която се разиграва. Тъй като те имат сега в момента и други вътрешни естествено избори, които им предстоят. Да си представете да правим и предсрочни избори, и колегите от БСП да правят вътрешни избори и отделно да бъдат алтернативни. Готова ли БСП за позитивно? Ето този въпрос, който и господин Станишев също повдигна. Разбира се, че е готова. БСП винаги е била готова във всяка една ситуация. Това, че се провежда вътрешно партийни избори, означава, че дори партията ще бъде още по-консолидирана. Не ви притесняват предходните европейски местни избори, че загубихте от ГЕРБ?
Аз мисля, че ние си отчетахме какво се служи през тези кампании, така че БСП продължава напред. Ние никога не гледаме назад, гледаме напред и считаме, че сега е момент да се сложи край на това управление. Този вот за това е внесен. За този наистина парламентарен по стила си дебат с доста аргументи на управляващата опозицията беше много интересно. Да видим какво става до края.